Аз съм Alex Master. Днес ще ви покажа как да снимате с Mobizen, обаче в заглавието на клипа ще е с главни букви "изисква се root", защото впрочем изисква се root, след като покажа. Ето, King Root. Ако някой иска да го препратя, окей, чакай. И ето това са след това приложение. King Root. Чакайте, че... Така, след покажа сприле. Едно плюс. Чакайте, и толкова съм тъп. Така, сега. Верно. Хайде сега е... Така. Няма да пускам това. Така, отивате в Google-а. Така, и пишете Mobizen Mirroring. Ето го Mirroring. Ето, трябва ви това приложението, това задължително, за да се появява ето това. Ето това, което тук ще отворих. Ето, което там са паузата, снимането и камерката. А пък това е, за да можете така, като си го стеглите, влизате вътре, ще пишете акаунта и такива неща. И ето тук ви пише Record Screen, Record the Mobile Screen. Натискате го и почвате и се появява тази камерка и можете да снимате. Надявам се да съм помогнал на някои хора, които не знаят как се снима с Mobizen. Ако съм помогнал, дайте лайк нагоре, абонирайте се и пишете в коментарите. Довиждане!